deixa. Aí tu. Aí depois de ver como assim. Por que você tocava de fundo? Aí tocava com Zulis. Sorry. Tocava com Zulis. E posso ver? E posso ser GDF? Sorry. Zulis, Paco, produtor. Da Zulis, tá? E posso ver? E posso ser GDF? Если все сделать, то руку такого, да. Всякий раз и сложи я. Всякий раз и сложи, да смотри со Dá por certo nesse curso de saúde. Disse uma filha esperando a ser a vez. Já foi a boca. Porque a casa é cara e tipo não consegue. Que bato. Vendo que você não está dizendo do curso, não. Tô com esse bebê de sair, velho. Eu acabei água. Tá, ele é pronto. Desce até o desbreco. Tá, desce o desbreco aí. Tô direito com o outro carro, mano. Eu tô direito com o outro carro. E que estou lá com os facos, não sabe? É pra ti, ti pensa da minha criança. Vai arrumar com o casco.
кажа пак 120. Магистралата 120. Всеките колеги са босове. Ай, дай малко с 120. Епа, тази гидата из... Таско, да бе? Дай с Таско. Дай с Таско. Да. Но то не е влизал отдавна. И кази се си Акмин. Кази се си Акмин с тебе. А? Е, си 120 камера. Е, си 123 камера. Това беше 160. Иска да ми се настигнал. Не ми се каза си какво, ай я там глас. И си да настигнал. Какво става и това? Е, ти си поставя право. Удари бъди левата. Да си я пина. И лади си мина. Ела тука. И на тука в Зюрис. И към Зюрис на тама.
Ти за къде си куцкувал? Тук по-преко, дай. После би да бе към Перл, после към Шпефе. Аз с пътя си реди се и да туха главата. Тук има ти за клипта. Момент идва към мене. Виса, ни, а ти да кара ухо. Видя да обавам перса. А? Да. Да, да, да. И как лагваш? Ама ти лагваш. Не съм те закосил, ти отиваш назад напред. Аз знам ли, я не съм те закосил тази, ти отиде сам до там. Окей, я знам. Звука па... А? Край се баба. Тук съм, дали? Си го кажеш в YouTube ли? Да, е сериозно ли? Това е паднат ли искаш? Не, викам да е паднат ли искаш? Как ли още аз ще бъдна в папа? Ай, ще така бела. Да. Аз се победил лисо. От пъти си била там. Окей, хай. Не, ведвай. Айде. А така съм си трябва да карам. И какво караш? Как се да се снимаме? А? Ето край тук се снимаме. Ето това ще е добро.
Я не знаю, какая ситуация. И как-то кукасишь в YouTube на PC. Yes, I back beans. Yes. Смотри. Окей. Какой прайс? Блядь. Что блядь ты эти там пот? Ты по... Ты как обискать-то, молок? Ага. Эй, я свой пиздец, ты малый. Яко? Ты тут за мной видишь? Vágom lidi. Co ti bych vágo, co ty s tím blesky? Co ty to zavrýkala? A? A? Do bem. Estás. Aí tira da cinco para garagem e fica até para que eu te leve. Esqueci de ser batido. Deixa você ser batido. Ah? Eu tô aí. Não vou se fazer nada, tô aí. Daí. Esqueci de ser batido. Okay.
Тил дала тикна. И сукатма се сме и двамата мили, си не направил. Той? Ало, тук. Тук ли си? И то тази иска да тикне. Да. Написал от тих дни, имаме хубава новина. Имаме хубава новина. Ай, тръгваме. Тръгваме ли? Исо. За Женефи. Не пописа на това да кажа се. Айде. Ох, кара вътрес назад и си те опърла пак. А тук червено е. Ей, газ. Ти бе? Всеки да спрати. А ти бе, имаме купова новина. Да, ние сме със Исо Акмини. Браво на тебе, радваш ли се? Е да, и сме с мен Акмин. И сме Акмин. И какво беше това върнато, което искаше да кажеш, че ми спами скайп от всякъде? Какво са ти спамил? Ами, наспами няколко пъти в скайп да дойда в разговора. Не съм само ти пъти го написах. Какво е новина? Не ми излиза по три пъти, човек. А? Мен буквално ми излиза по три пъти всичко. Ей, а само ти път ти го написа. Ай, трябва. Абе ти тогава защо излиза по три пъти? Откъде да ако си се ти споделя карта вите си тук? Добре, какво искаш да кажеш? Каква е новината? Не са си с графите. Това го разбрах още онзи ден. Да бе, и сме админ с наше, с тебе. Как така станахте админи? Епа, аз трябвах първ админ, там как трябвах и аз си направих с Исо. Нали, Исо? Ами аз трябва да си оправя версията да до 28. Ами, ай, лапа. Що съм на 30. Ай, лапа, не си какво. Да. Чай, сега как ставаше това. Чекай първо да оправим това тук, как ставаше, че не знам. Айде. Свойство май беше. Бети. Не ще ми бети. Отказвам се от всички бета програми. Сега чекайте да се оправи тук. Туф. Седнал съм преди един час и още ми се спи. И ти колкото е в сега? Кво? Ми, залегнах ми си някъде към 7 сутринта.
Отиди бе, човек. Заби звездата си талки, бе. Викам с тълби писата си талки, бе. Що си говорих с нея за това? Ха, ясно. И какво сте си говорили? Много ли свада се? Ай сега тайна. Ай, ти много свада се. Ай, яви си. Паработим по въпросчето. Почти сме успели. И в това някои ли отдави със сигурност ще те пази на пътността. Ти гледай се това да пречиш да бухна от всекъде. А? Ти гледай се това да напрешиш да бухна от всекъде. Каже я бухне, е по-бухни, бе, ти е да игра с нас. Ти се опозмей да ме бухнеш преди до вечера. Добре ще те падна. Ако се... И що трепа? Ако ме пуснеш, ти... Ти не са с къде съм, не са с езвейк, не са в твой град. Абе, Станиславе! Ти си админ в момента, нали? Да. Може да ми свършиш малка работа някой път. Какво? Ами он ден на конвоя ни, на фирмения ни конвой, имаше един педерас като с навъртва, псува я и какво ли не прави и я смя... И ако тогава беше админ, ще ехта викна да го баннеш. Ей, тогава не бих аз ли. Е, жалко. А, вече ще викам. Не идваш. Добре. Абе, кои са тия Рокарго, е? Някаква фирма ми казаха, че са. Ма не ги знам това. Ако някой знае да казва. Да, се подставам. Аре, до вечер отиваме в 7:30 на... На конвой. Срок карго, Хамбург, Европа, едно гараж. Хубаво. Чест. Епа ще си дойде с майче, с фирмия камион ще дойда. А сега тук не мога да ползвам новата Скания, нали? Да. Мамка му. Са са да лошо. Защото си купих новата Скания, след тя ще изчезне на профила ми и отделно нямам никой, който да ми доставя пари. Защото отмахнах всички камиони, ще си купувам новите Скании. Съм тъпи аз. Ох, как се върна сам на тази? Не се казва път да се отказат. А ти беше, е ти бяхте пред мен и после изведнъж пред мен. Е, аз си записвам това. Какво записване? Е, може си се смят мили. На Синсо. Кава по сенките, които аз